Прецака ми се ножа. Това ми е кухненския нож. Бях го забрал с нощи в кухнята мокър, някакво сирене бях рязал и понеже е карбонов, се получи ето това. Лекичко пораждясал на места. Но пък това е една добра възможност да ви покажа как се оправя такъв нож професионално и да добиете някакви идеи как да си го правите вкъщи. Първото нещо е да махна старата оксидация изцяло, за да мога да видя дали петната са проникнали по-навътре в стоманата. И след това ще го оксидирам отново и ще го заточа. Така, след като излъсках ножа, ще ви покажа как да го оксидираме отново. Само да си го охладя. Сега ще ви покажа един хак, как всъщност можете и в домашни условия да премахнете тази оксидация, защото съм 98% сигурен, че нямате такава машина като моята за полиране, с която да си махнете оксидацията на острието. Минавам пак през ацетона и ще продължа след това с шкурка. Сега това, което е задължително да направите, да си хванете ножа стабилно за някаква маса или плод. Ако не го направите, рискувате да се порежете или да прецакате острието. Така ножът ми е добре захванат с стега за тезгяха. Аз му слагам подложки от дебела кожа, за да може да предпазя дръжката, понеже е от естествена дървесина. И сега това, което трябва да си намокрим острието хубаво, както и шкурката, в случая използвам 800. За да хване по-добре оксидацията, острието трябва да бъде леко матирано. По този начин можете всъщност да си премахнете и старата оксидация. Аз не исках да го правя на ръка, защото все още много ме боли лявата ръка от контузията, която претърпях. Но установих, че ще се наложи. Вече доста от работата, която извършваме ние ножарите, е на ръка. Като разбира се, ползвайте само една посока. Не въртеливи движения така или напречни движения. Най-лесно е с надовежни на острието движения, като иска просто повече търпение и здрави ръце. Разбира се, трябва да внимавате просто да не мине през острието, защото тогава няма да ви е много приятно. Всичко изиска търпение, опит и постоянство. И ето, острието вече е матирано с шкурка Grit 800 и сега е време да го потопя отново в неговата любима оксидираща вана. Нека да постои 10 на 15 секунди, да видим какво ще се случи. И резултатът ми харесва доста повече, честно казано. Сега ще ви го покажа и на вас. Винаги след оксидация, острието трябва обилно да се измие с вода. Ако не го измием обилно с вода, рискуваме процесът да продължи на петна, примерно. И това ще доведе до дълбока корозия. Там нататък вече нещата стават много трудно спасяеми. Сега вече съм доволен. Последно почистване с ацетон. Сега сигурно ще срещна въпроси. Това е кухненски нож. Защо така? Ще се натровите? Не се тревожете. Кухненски или не, ножът си е нож, оксидацията си е оксидация, когато тя поеме добре, тя си остава в самото острие, не се предава на храната.
И тук ще ви задам още една малка тайна. За да премахнете повърхностния слой на оксидацията и ножът да стане годен за хранителна употреба, режете няколко парчета кашкавал. Те моментално ще изтрият горния слой на оксидацията. Ножът ще остане все така черен, виждате вече е черен и матов. Кашкавалът ще отнеме част от горния слой на оксидацията, ще запечата острието и след това ще имате едно чисто, черно и годно за употреба в кухнята острие. И нормалният тест с бръснането на кост. Направо останах с плешиви ръце от острене на ножове, но това е най-сигурният метод за проверка на остротата на ножа. Всичко останало е мижията лъжа. И така, нещата с оксидацията и възстановяването на острието приключиха. Сега остава само да го наостря до съвършенство, но това ще ви покажа в някое друго видео. Тъй, че ударете му един лайк, запазете си видеото, споделете го с приятели, последвайте ме ако не сте, защото има още много неща, които можете да видите и които мога да ви разкажа.